Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждам, отново сме в Дрейкмун и ще отваряме кутийчици. Помните, предния път си изкарах едно АК, само че след типа, знаете ли какво си казах? Абе, искам още. И познайте, който е лаком, естествено губи, но за мой късмет, не успях да загубя толкова много, всъщност доста си беше, но все пак, пичове, успях да си изкараме ето тази StatTrak M4A1 Cyrex-че. Ей, колко струва. Ако сте гледали стримовете на CS, вече от една седмица си имам и си разцъквам много мекеви скинчето, така че ако искате скинчета и ако имате късмет, може да спечелите нещо тук. Така, да видим с кое да започнем. Чули се дали да не започне с най-скъпото? Направо, бум, бич! Ама, да, по-добре сега да го отворя, защото после може да нямам кинти. Marble Fade Butterfly, please. Или Dragon War. Не знам. Често казано, каквото и да спечеля, със сигурност ще мога да отворя още кейсове, така че по-добре да започнем с него. RIP DREAMS! Медузата, fuck you, Megara, Doppler, Gut Knife! Оле, боже, това е Steam Bookbook. Не. Добре. Нищо. Поне не беше толкова. Поред брал, че беше, да, Factory New. Не беше най-лошия кондишън. Добре, Candy Knives. Да видим. Само да не е Safari Mesh. Лорче, никога не ми се е падало лорче. Моля ти се, дай сега. And Safari Mesh. Оу, да, бейбе. Това е един невероятно тъп късмет. По-грозен и от мен. Така. Аз обичам да отварям по-много. Бум! Да видим. Сега, кой ред да следя? Това посрята. Не, айде. Hyper Beast, добре, падна ми се такова. Hyper Beast е по-скъп от... Добре. Ами, той излязох на печалба. Бум, 202. Което значи, че трябва да отворя още един такъв, защото печалба е ца... Нещо по-хубаво. Плиз. Ле, тука глътнах много. Бум. Ле. Добре. Ми горе, да опак сме на същото. Айде, три за щастие да отворим. Какво ще кажете? Ще ми върже ли? Третия път. Пълва са, брат. Леле, тия хайпер бисчета. Дем. Ми, догоре да опак сме на същото, нали? Четири за щастие! Искам да спечеля нещо или... Или ще спечеля нещо или ще загубя много брутално. И ще се откажа, опа. Пепел ми на тъпия език. Да. Не загубих много брутално, но пак съм си на загуба. Добре, да сменим кейсовете. О, тук има аката, има сайрекщета пак. О, добре. Трябва да си запазя нещо. Все пак тук съм за да си взема нещичко, не... Сега клипа, че е спонсориран, ама дали трябва и аз да си взема нещичко. Така че да си харесаме нещо. Аф, тука па... Пълен шит ми се паднаха. Пълен шит. Освен това не забравяйте, че мога да използвате моя промокод. Там горе някъде си е тук, ще го сложа. Ако искате да си вземете безплатни коинс в сайта. Искахте теб, Менуар. Не, какво направих, бе? Fuck my life! Поне да беше за добро. Не! Тук много тъпо се прецаках. Така, маркирам ги всичките. Ужас. Без исках цъкнах try again. StatTrak. Тук няма шанс да ми се падне Асимов, затова ще въртна само 3. Мина толкова близо в област, такъв имах, ама го... Аз не знам къде го дянах. Някъде го разкарах. Така, имаме слад. Ядеме какво да има тук. Тук са кутийчици. Трябва ли сами? Какво е това, бе? Добре, се тая. Добре. Той е по-ефтин, така че мога си позволя да отворя повече наведнъж. Бум! Плиз. Лорче. Имаше лорче, нали? А не, това не е лор. О, редлайн! Чайте, бе. Мислях, че Redline е по-скъп.
Дайте да отворим още един. Гледайте колко близо бях до червените. Искам едно червено да си го... Ей, фейче! Такива... Holy shit. Окей, си там. Луна АВП. Така. Пет такива. Три. Две. Мале, бендузите как се нареди? Е, чайте, то всички са бендузи тука, добре? Хайпер, хайпер, хай! Дем. Не успях. А това колко? По 4. Ужас! И тука потърк много дълбоко. Абе, няма ли нещо скъпичко така да го изпомпам наведнъж? За по-ефтинки, професионал. Колко си проф... Е, ужас. Какви си тия бокуци, дето добавят? Нок-нок. Това май го отварях. Не, не съм го отварял. Добре, дайте да пробвам едно такова. И гледате, сега изкърча рибата тука с... Това червеното АК. Хайпер Бист, Шадъл Грейв, глупости, глупости. Добре. Искам нещо по-така. Ай, ще отвориме пак найфс. Ще отворя един найф с надеждата, че с този ще избия всичко. Но на мен ще ми се падне, естествено. Флип найф, сафари меш. Добре, ще мога да отворя още един. Ао да. Ще остана ли тотално разочарован от днешният кейс опенинг или... Гът найф фейт. Окей, това трябва да стои нещо. 99, окей. Тъг лайф са. Моля ти се. Кема Доплер. Отново. Гът най фейт. Ако ми се падна още веднъж, ще го запазя пак. Да видим. Ай, много ли ми се дъхша? Много ли ми се дъхш? Поне да беше фейт, бе. Мак, мак, мак. Тук не ми върза. Знаете ли какво? Най-хубавия предмет от тия. Дето ще отворя сега бейби дрейкчета. Си го запазя. Най-хубавия. Я да видим. Той ще бъде. Аквамарин ревенч. Окей. Тебе те запазвам. И ще отворя още едно такова. Така, да видим. Kill confirmed. Аз такъв имах вече. Ай, тебе ще те запазя. И ще мога да отворя още трички. Така. Да видим. Ако няма нищо хубаво, продавам ги, въртя докато мога. Ей, Сайрекс ще то... Хайпер би даде. Сайрекс пък аз. А да, Сайрекс ми се падна, добре. Не, USP Orion не ми трябва. А, мога да отворя още 3. Прекрасно. 0.55. Това ака става. Аз ще го запазим и него. И повече пичва не мога да отварям. Свършиха просто. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви хареса, ако е така мога да го харесате, да оставите при коментари и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всички социални мрежи, може да намерите до описанието. И само да кажа защо не качвам толкова често в момента на GTA, просто виждате, вчера се фейлна стрима, днес не знам дали ще успея да направя и да, просто това е причината, пък и времето ми е много ограничено, съжалявам пичове, но все пак качвам всеки ден, това е важното. И бай-бай!